Значи това е един видео поздрав за златното момиче на Благоевград TV. И това, което мога да направя за теб е да ти изпея една песен на Джорджано, така че да купон, на купон, отива ме на купон, отвече сутринта, отива ме на купон, купон, сутринта. Ти ме хващаш за ръката и ме стискаш силно. Да опираш се до мен и ми казваш нещо тихо. Аз се усмихвам и ти разбираш, че ми е яко. Настроението е на 6, музиката също е на 6. Всички сме тук сега, заредени с емоция. Да изкараме добре. Дори и без море, ние сме олеле. Тук се случват хубави неща. Тук си ми малко Ало, и други да. Само кажи да. Не сме на върха да кажем всички ура. Отиваме на купон, На купон, пакотя. отиваме на купон, на купон, аха, Отиваме на купон. Сими, чакай сега за малко да спрем Джорджано и да продължим своите пожелания. Като наистина човек, който не може да пожелава нищо, ти пожелавам на така най-жизненно важните неща, от сорта на още много любов създание, да сте живи и здрави. И ти пожелавам да нямаш проблеми в американския. Пожелавам ти симпатични съквартирантки. Пожелавам ти да успяхме да се виждаме по-често и ти пожелавам изобщо като цяло да имаш повече време. И друго ти пожелавам. Това ти пожелавам в общи линии. Не знам какво друго да направя за теб и дали това мисля да се увия сега в един леопардов шал и да ти изпея някоя песен на Глена. Не мога да си избера коя, защото аз всичките ги харесвам, обаче сега ще си измисля, например, Галена. Сега ще видим. Ох, аз сега не знам ти коя най-много обичаш, ама аз ще изпея това, което аз не мога такива. То път дела аз на Галена с всичко и такива. О, тази много ме разчувства. Yes, te quiero. Te quiero. На обиди знаеш нося и на удари под кръста. Ноча не оставяш, не уби. Изтърпях каквото можех и на ум за теб се молех. Аз не мога, Бог, да ти прости. Защо не пръснеш с ръце това сърце? Проклетото да сте това лице, красивото от Бог е съсипано. Виждате това сърце, не от камък чупи се. Лайте, виж го добре, това съм аз и още те обичам. Ако може спри ме, няма да ми мине. Те на яка. Ой, страшно. Много те обичам. Така много добре да знаеш. Много те обичам. И така също. Чао, че вече ставам първо да си